Предаването съдържа продуктово позициониране. Здравейте, аз съм Славчо Тошев, а вие отново сте с предаването Интересно. В този брой ще ви срещна с актрисата Илиана Лазарова, която е участничка в едни от най-нашумелите български сериали и филми. Тя ще ви разкаже за киното, за театъра, както и за личния си живот. Останете с предаването Интересно, което започва точно сега. С най-голямо удоволствие казвам здравей на актрисата Илиана Лазарова и искам да започнем веднага. Кажи ми, какви са най-новите проекти, върху които работиш в момента? Благодаря за поканата, за мен е удоволствие. Ами, какво да ти кажа, не знам откъде да започна, много са нещата. Амбициозна съм и не го крия, защото имам голяма цел, по-късно ще ти споделя каква е. Но и филмов проект подготвям и театрален проект. Като театралния проект ще бъда гост, поканена съм в една театрална постановка с режисьор Станислав Дойнов. Сашо Дойнов е един от актьорите, продуцент е Джуджи, както на всички е позната, Диляна Маринова. И това е проект, който съм поканена, а филмовия проект все още е в много ранен етап, но освен като участник ще съм продуцент. Значи вече влизаш в нова роля и ще застанеш както пред, така и зад камерата. И това ли е твоето бъдеще? Да се реализираш освен като актриса, вече и зад камера, да почнеш да командваш? Ами, идеята ми не е да командвам. Това не е първия проект, само ще отворя една скоба. В новия български филм, който излезе, Голата истина за група Жигули, аз съм ко-продуцент. Т.е. съм един от съоснователите на филма. Филма започна далечната 2015 година. И общо взето бяхме само аз и сценаристката Ваня Николова. До сега не се бях захващала с нещо такова. Наложи ми се, тъй като се влюбих в сценария и си казах, че ако ние не му помогнем да излезе на бял свят, няма как да стане. Съответно, в последствие се включиха и още хора, за да се реализира, но вече имам малко опит и съм била зад камера и знам какво включва процеса да се изработи един такъв проект, защото то си е сериозна продукция. Значи за някои от предстоящите ти проекти, ако ви липсва един човек като статист, насреща е водещия на Интересно Славчо Тошев, мога да застана на пейка, мълчайки отзад и да направя своя дебют в филмовата индустрия. Че хората, които не са в киноиндустрията и знаят, че аз занимавам с това, винаги ми казват, мога ли да изиграя дърво или пън? Не, може да изиграете говореща роля, не е нужно да е. Не, с най-голямо удоволствие ще приема главната роля в много мащабна и скъпа продукция, така че едно от двете изберете и аз съм насреща и обещавам да бъда точен в деня и часа, който сме се разбрали. Стига да намерим да имаме нужда от такъв персонаж, ще бъдеш поканен. Много ти благодаря, това всичко е в рамките на шегата. Сега искам да те върна в самото начало. Откъде си и в какво семейство израсна? Аз съм родом от град Пазарджик. Семейството ми е оттам, родителите ми са родени там. В интерес на истината много малко съм живяла в Пазарджик. Баща ми е бивш треньор по плуване, беше старши треньор по плуване в ЦСКА, майка ми е балерина, впоследствие става хореограф и заради професиите им много ни се налагаше да пътуваме. Живяли сме в София, живяли сме дълги години в Гърция, баща ми беше треньор там. Това са много неща, които хората не знаят, много спекулират с моето минало и с моето семейство, но аз произхождам от семейство на спортисти, на нормални, работещи, трудолюбиви хора. Те общо взето да, от Пазарджик съм, родителите ми са там, обичам си града много, пътувам не често, но пък съм щатна актриса в театър Пазарджик, играя на щат, така че ми се налага поради работата ми да съм там. Като заговорихме за родният ти град Пазарджик, харесваш ли го, как се развива, как изглежда, тъй като много хора, които го посетят, са очаровани от поддръжката му и всичко това, което се прави. Аз съм влюбена в града си, там са ми били най-хубавите детски години, там живее баба ми, спомням, че всичките лета съм прекарвала там. Абсолютно съм очарована и благодарна на кмета Тодор Попов за това, което прави, защото наистина се вижда разлика. Всяка една година има подобрение и мисля, че това е начина. Независимо, че е провинциален град, той трябва да изглежда като европейски град, защото сме европейска държава. Разбира се. В този ред на мисли, като
разказа за баба ти, за Пазарджик, за семейството ти. Как мина детството ти, ученическите години? Ами... Много голяма част от ученическите ми години е преминала в София и в Гърция, но най-хубавите ми моменти, спомените ми от детството, които са свързани с ядене на лютеница върху топъл хляб и да крадеш череши и сливи от дърветата, това са ми най-хубавите спомени и игрите до късно са били в Пазарджик при моята баба. Ами мога да кажа, че съм била щастливо обичано дете. Така хубави спомени, имам топли спомени и Пазарджик го свързвам с това, с баба ми, с семейството, с дългите лета, с приятелите ми, които все още поддържам връзка с тях. Значи, както повечето деца по това време, и ти си прекарвала ваканциите с баба ти и си се радвала едно щастливо и игриво детство, така да го наречем, с всякакви неща и си взела най-доброто от това време. Да, мисля, че мога смело да кажа, че съм имала хубаво детство. Сравнявайки детството на децата сега, има деца, които нямат села, нямат провинциални градове, нямат баби, които да живеят в провинцията, при които да отидат. Аз имам такива прекрасни спомени, баба ми на задния двор да приготвя домашна лютеница или домашни компоти. Това е незаменимо, това няма как да го получиш сега. Разбира се, колкото и пари да има човек, не може да се замени тези най-обикновените неща, които ги подаряваме на децата. Аз до ден днешен изпращам моето дете при баба си и там се чувства най-добре. Дядо му живее в Германия и той казва: тате, аз не искам да живея при вас, искам да живея при дядо и при баба. Ами късметлия си ти и детето ти, че има къде да го изпратиш. Има такива родители, които нямат баби, нямат провинция, нямат села. Ти разчиташ ли на твоите родители, изпращаш ли децата си, радват ли се на внуците или те са доста заети, както повечето хора в това време? Ами да, случва се да ги изпращам, но аз съм много, много обичам да бъда покрай децата си, не понякога персонално физически, обаче обичам да имам контрол върху възпитанието им, отглеждането. Ходят при бабите си, чувстват се добре, но не може би толкова често, колкото те искат, а малкият пък не иска да се отделя от нас и той иска да си стои с мен и баща му. Обича да ходи, но и ние да сме там. Да, разбирам. А ти за какво мечтаеш и като дете? За сцена. От край време мисля, че мечтая за това. По едно време се бях увлякла по медицината. Исках да ставам лекар, но това изчезна много бързо. Още от много малко обичам сцената и много ме влече. И мисля, че имам обяснение за този факт. Моята майка, когато е танцувала на сцена и е била в балетната школа и хореографското училище, докато е държала изпитите си по танци и за хореограф, е била бременна с мене и е била на сцена докато и е танцувала, докато е била бременна с мене. Според мене в това има някаква връзка, това влечение към сцената. Не съм знаела дали ще занимавам с актьорство, дали ще танцувам, но знаех, че трябва да бъда на сцена и това ме правеше безкрайно щастлива и като дете участвах постоянно в частни театрални формации, детски изяви. И се чувствах много добре. Това е място, което се чувствам щастлива. И аз съм убеден в тази карма, тъй като и моя баща е футболист и съм правен точно в такъв момент и винаги футбола е част от живота ми. Има мой приятел, който ми сподели, че е правен на маса, кухненска маса. И сега вече след 30 и няколко години той е около 140 кг, така че явно има някаква връзка. Това извън текста, но като каза за тези твои увлечения, как приемаха родителите ти твоите интереси по това време? За сцена, за всичко това, което искаш и като по-малка. Ами мисля, че не бях достатъчно насърчавана като дете и не ги упреквам за това, защото времената са били и други. Аз имах желание, най-вероятно не съм го и показвала, защото пък бях... Парадоксът в цялата работа, че аз искам да съм на сцена, но съм била срамежлива. Аз и до ден днешен имам една стеснителност, един срам, но и за това ще кажа по-късно също имам обяснение. Но след
не знам, може би след 20-та си година те усетиха, че аз имам интереси и ме подкрепиха. Очаквах да ми кажат не, няма да подкрепим това твое желание, но и двамата ме подкрепиха и ми позволиха да замина да уча актьорско майсторство в Ню Йорк, в школата на Ли Страсбърг. Това е една от най-добрите школи в света. Да, наистина има страхотно реноме. И много артисти Ал Пачино, са завършили там, да. И Марлон Брандо, Мерилин Монро е минала от там. От младите Скарлет Йохансен е завършила в школата, Хавиер Бардем. Има много история в самата школа и много артисти са минали оттам. Естествено не означава, че като завършиш добра школа си добър артист, но поне си попаднал в добри ръце да те научат на основите на изкуството, защото си има техники, които могат да се научат, те не са ти дадени. Как бе приета там и какво научи от школата в щатите? Ами аз попаднах на много добри преподаватели, които самите те са работили с самия Ли Страсбърг, той вече не е сред живите. Попаднах и сред хора, които са работещи артисти в индустрията. Дали било режисьори, било кастинг режисьори, всичките те работят и то много добре. Най-добре се получава да те обучава човек, който е работещ, нали? Не е само преподавател, особено в неща, които са свързани с технически неща, които трябва да научиш, както и в футбола. Нали? Добре е да си го практикувал, за да го преподаваш. Мисля, че ме приеха добре. Аз бях единствената българка, поне до този момент. Отидох за 3 месеца, останах 3 години, защото 3 месеца не бяха достатъчни да науча това. Кандидатствах за диплома, приехаме. Приехаме много добре. Тя школата е много интернационална, има артисти от цял свят и не се чувствах чужда. Интересно е, че най-любимия ми град след Пазарджик е Ню Йорк. На мен това ми е място и до ден днешен, когато видя кадри от Ню Йорк, ми се просълзяват очите, имам една носталгия. Каня се от много време да отида и не мога да отида, но и школата, и Ню Йорк като цяло носят в мен едно такова емоционално, носталгично чувство. Много научих. Благодарна съм за което. С кой от големите имена се срещна, имаше допир и завърза приятелски отношения? Ами приятелски не бих казал, но се срещнах с двама много важни хора в индустрията. Един от които е Ал Пачино, той беше гостуваш лектор в школата, а другият Лайза Минели. Лайза Минели ми направи впечатление, че е изключително срамежлив човек. Толкова срамежлива, тя се появи пред аудитория от 200 човека и изнесе лекция и се притесняваше и каза, независимо, че съм изиграла толкова култови роли и че съм била толкова на сцена, аз в момента се притеснявам да говоря пред вас. Ал Пачино пък ни каза нещо много интересно. Когато отговаряш на въпрос, когато си в диалог в сцена, ти трябва да слушаш внимателно събеседника си, т.е. ти не изхождаш от себе си, а изхождаш от човека срещу теб. Това му е така основата в играта. Не станахме близки, но се запознах с тях. Иначе съм снимала в България чужди продукции и съм се срещала с доста български артисти, но да ви кажа честно, няма значение в чужбина дали си успял артист или си начинаещ, поведението на всеки един от тях е едно и също. Тоест няма, не можеш да усетиш разлика в поведението, че човек е успял с Оскари и с много награди зад гърба. Да, той е земен, държи се еднакво добре, както да. И с по-малко известните, да, така абсолютно. И с наистина много успелите. Ами, мисля, че те първа на тебе ти предстои контакти и запознанство с най-добрите, защото като изиграеш още 5-6 роли в прекалено касови филми, те ще искат Ал Пачино, Робърт Де Ниро, Том Круз да са твои приятели, да ти вземат автографи и така нататък. Еми, дай Боже, но целта ми, нали ти казах, ми е по-голямо от това да се сприятелявам с тези хора. Тези хора могат да ми помогнат. Разбира се, но това е в рамките на шегата, да. Те винаги ще останат светила. А пък аз вярвам в тебе, защото ти си достатъчно амбициозна, че ще стигнеш там, където искаш. Като каза за започването с артистичната ти кариера, това ли беше първото нещо за теб? Защото аз имам информация, че ти си започнала с моделство и си била модел. Да, да. Ще ни разкажеш ли малко за този твой период? Как започна всичко това? Ами бях на 15 години, може би.
не е било чак толкова много отдавна, нали, да не издавам възрастта. Да, преди 4 години, като гледам лицето и тялото. И да. Сега съм на 19. Започнах, явих се на един конкурс, който ми попадна в един вестник на модел, спеше кралица на красотата и аз стоях на кастинг. Приеха ме като участник за конкурса и така в конкурса станах модел на годината. Получих едно призвание, след което Жени ме покани в агенцията и аз приех. Интересната беше ми интересно, 2-3 години се занимавах с това, но не е моето. Да, имаш допир до сцена, но не мога да изявя себе си. Моделът е... Сега, колкото и да е неприятно за някои хора, които го чуят, е безгласна кукла. Аз не мога да бъда такава, си имам прекалено много какво да кажа и да покажа. И някак си не се чувствам комфортно в кожата си на модел, но пък ми даде дисциплина, научих се на дисциплина. Също така ми даде да познавам добре физиката и лицето си и да знам кои са ми силните и слабите страни. Но в киното това почти няма никакво значение, защото един актьор става симпатичен и добър не само с визията си, а и с това, което може, и с това как ще изиграе една роля и как ще успее да проучи персонажа, който играе, за да му пасне като ръкавица. Така че в киното е съвкупност много неща, докато в моделството те съдят само по визията, което на мен не ми допада. Аз не искам да бъда съдна само по визията си. Да, но на ранна възраст е нещо, което е достатъчно. Все пак ти си била на 15 и си искала да изпробваш и това. Успяла си в него. Какви са постиженията ти като модел? Защото аз знам, че си избрана за лице на парижкия Fashion Week. Къде друга да си дефилирала? Какво направи като снимки? Да, едно от постиженията е, успях да замина в Париж. Как заминах за там? Fashion TV, телевизията Fashion TV, която тръгваше през онези години, беше съвсем нова, беше обявила кастинг, на който аз се явих, изпратих снимки, те ме поканиха в офиса им в Париж и останах няколко месеца там. В самия момичета... офис имаше стая с 18 легла за всички и ти остана, ли? Имаше много момичета, между другото. Те си държаха няколко апартамента в самата сграда. 10 момичета останахме и те се ангажираха с задачата да ни намерят агенции. Снимах фотосесия за парижкия Волк. Запознах се с няколко известни модела, но пак казвам, бях там, хареса ми, но не беше моето, не се чувствах щастлива. Тя душата знае какво иска. Но пък ми даде също възможността да се науча да бъда самостоятелна. Все пак живях няколко години на 18 годишна възраст сама в Париж. В Париж, сред чужди хора. Много е интересно, защото голяма част от подрастващите момичета се интересуват точно от този живот и затова те питам, за да разберат точно какво ги очаква, ако решат да се занимават с нещо подобно. Искам да им кажа, че всичко страни изглежда като приказка и не само в тази индустрия, в която и да била индустрия, но всичко изисква много дисциплина и труд. Нещо, което аз, за съжаление, не виждам често при младите хора. А труда е нещо, което ще ти помогне да постигнеш своите цели. Не можеш да разчиташ само на външни качества, не можеш да разчиташ дори само на талант. Усърден труд това е и ти го знаеш също от твоята работа, че няма как да постигнеш нещо без труд. Те виждат само крайния резултат, да. Представлението, мача, който е, докато стигнеш до това нещо, наистина се изисква адски много от теб. Да. Ще кажеш ли за всички наши зрителки, какъв е един ден на модел в чужбина? Колко трябва да обикаля по кастинги, какво носи със себе си и от кой кастинг евентуално могат да ти звъннат и да получиш ангажимент, колко е голяма конкуренцията, за да знаят точно какво ги очаква с малко думи? Първото нещо, което трябва да се съобразят е, че трябва да живеят далеч от семейството си. Ще се срещнат с хора, които гледат на тях като с извинение на парче месо, защото те гледат на теб за как могат да изкарат пари от тебе. Разбира се. Което не е лошо, но всеки си има цели и гони някакви цели и те просто, момичето ще бъде предпоставка, въпросния човек да си постигне целите. Не го казвам с лошо. Това е, такава е индустрията, така работи по този начин. Ще се явят на много кастинги преди да получат
заветното да. Но първо ще чуят много не. Въпросът тук е да не по... думата не, която ще чуе, отказа, да не го приема лично, защото това може да бъде да се сипе психиката на един човек. Това е нормално. Не е лично и в актьорската професия така. Чула съм толкова много откази, че просто даже не мога и да ги изброя. Аз също като съм бил ерген, толкова много не са ми казвали, когато съм питал, че харесвам някой, дали ще излезе с мен. Така че явно и при вас се случва по друга форма. Неприятно е, да, но това пък изгражда характер и човек не трябва да го приема негативно, не трябва да се смачка, напротив, да му даде амбиция да продължи и да пробва пак. В един момент ще чуе да, когато е твоя ден, си на точното място и ден и час, но просто трябва да дойде този момент. И да си упорит. Сега, обикаляш има... с букери. Бук, да. Което е много твои снимки, с градския транспорт, на различни кастинги. В чужда държава. Имаш огромни разходи, а също време не виждаш сигурните приходи и това е наистина доста страшно на ранна възраст, така ли? Точно така е, да. Аз имах късмета да попадна в Fashion TV, които поеха моята издръжка и нямах нали, разходи, но все пак там си никой, нали, в нова държава не говориш езика. А не всички имат този шанс, който да, си имала. Да, тогава имах късмет, защото, да, защото не ми се налагаш. Да, защото ти си ги превъзхождала с визия, с бяло кожа. Не всички други момичета бяха на същото ниво. И така бяха, на джик от семейство на балерина и пловес. Няма как да те превъзхожда някакъв. Това в рамките на шегата. Да. След този твой период, как се появи опцията актриса? Ами, както казах, аз още от дете се занимавах и баща ми, отварям една скоба, не беше много съгласен да продължавам с кариерата на модел и искаше аз да имам образование висше и... Ти си сбъднала тази негова мечта, сега да. Е момента да кажеш къде завърши, за да е щастлив и доволен той. Аз се върнах в България, не само по негово желание, но, нали казвам, аз не бях щастлива, нетата не ми харесваха, които чувам. А и пак казвам, исках да покажа повече, нямаше как да се случи само като модел и се върнах в България, след което кандидатствах в университет в Англия, приехаме в Бъкингамския университет, завърших финанси, после кандидатствах за магистратура в Уестминстър, което е в Лондон, там завърших международни финанси, завърших си образованието, баща ми беше доволен. Но през всичките тези години в Англия аз си бях намерила агенция за таланти, без моите родители да знаят, и ходех на кастинги, продължавах да ходя на кастинги, но вече не като модел, ами за реклами, промоторска работа. Реално занимавах се с това в свободното си време и попаднах, това може би ще е много интересен факт за тебе и за зрителите, попаднах на един кастинг на една индийска дизайнерка, която ме одобри за фашън шоу, за ревю. На това ревю, последствие направихме и фотосесия с нейните дрехи, на това ревю се запознах с една моделка индийка, която е и актриса, беше завършила актьорско майсторство в тяхната рада, това е равностойно на нашия надпис. И станахме много близки, тя много добри приятелки, тя ме канеше в нейното училище, запознах се с нейните колеги, гледах я в театрални представления и се заплених от това, което тя прави. От театралното да, изкуство. Да, повече отколкото, прекарах повече време с нея и нейните колеги, отколкото с моите. Тя един ден ми каза, знаеш ли, че аз ще ходя до Ню Йорк да изкарам един курс по актьорско майсторство в школата на Страсбург за 3 месеца, искаш ли да дойдеш? Аз така бях завършила. Буквално казах 1, 2, 3 и казах да. Приех, обадих се на семейството и баща ми каза, ми хубаво, отиди, пробвай. Позволиха ми, естествено ме подкрепиха, защото имах нужда и от финанси, за да замина за там. И тя остана 3 месеца, а аз останах 3 години. Да. Значи така стартира опцията актриса за теб. Много интересно, наистина винаги съм смятал, че средата определя живота на един човек. Ти си попаднала в точната среда, за да се занимава с нещата, трябвало които правиш. Трябвало е да стане така, между другото, защото аз вярвам в кармата. Желанието ми е било силно и е трябвало да стане точно така и да занимава, разбира да се запозная с нея, да отида в школата на Страсбург, да се запаля по актьорството и да се занимавам с това до ден днешен. Да. Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и предаването интересно за тази седмица. Очаквайте ни следващата седмица, събота вечер, 22 часа, както и сряда, 12 часа, на обяд с повторение. Довиждане и до нови срещи!
Предаването съдържа продуктово позициониране.